На Себър отбеляза 141 години от освобождението на България от османско владичество. Присъствието на заместник кметовете Виктор Борисов и Лазар Япаджиев, председателят на Общински съвет Румен Кулев и жителите на град Несебър, на площад Жулиета Шишманова тържествено бе издигнат националният флаг. На тази дата преди повече от столетие България поема своя самостоятелен път на развитие с възродена държавност и увереност в бъдещето. В програмата за отбелязване на бележитата дата участие взеха хор Блян към Народно читалище Яна Лъскова 1905 с изпълнение на възрожденски песни, Обединена общинска школа по изкуствата на Себър, фанфарен оркестър към Средно училище Любен Каравелов. Тържествено слово за празника произнесе началникът на отдел Несебър световно наследство господин Златин Чулушев. Нашата история ще остане недостатъчно и не винаги осветена. Но винаги трябва да знаем, че тези, които заслужават нашия поклон, нашето преклонение, нашият пиетет, нашата памет, са хилядите знайни и незнайни войни, руски, румънски, финландски, и хилядите български опълченци, както и доброволците, отдали живота си, за да го има този ден, за да възкръсне България от пепелта на историята като Феникс, и само за няколко години след освобождението си, за 5-6 години, да бъде водеща на Балканите. След края на официалното честване на празника, тържествата продължиха с всенародно веселие с участието на танцово студио Месамбрия, Сдружение Вардарско слънце и с подкрепата на Ротари клуб Несебър, както и фолклорна формация Македонка при Народно читалище Яна Лъскова 1905.